Ами, аз съм Рая и днес ще направим Ice Bucket Challenge. Аз първо ще полея Рая, след това Рая ще полея мен. Рая, клака пред. Ето е водата, само да ви покажем, имаме вода. Също много не може да го видите, но да, Рая. Не, чакай, страхме. Не ме. Сега Рая ще напълни кофата и аз и ще ме напръска мене. Сега Рая ще напръска мене, напълнихме кофата и сега Рая. Страхме, Рая. Не спира ли водата? Ice Bucket Challenge! Не, много е гадно в момента. От мене капе адски много вода. В момента навънка, честно да си призная, не е много топло. И в момента ми е адски студено. Ако видеоклипът ви харесва, дайте палец нагоре, долу в предизвикателство, а долу в коментарите може да пишете предизвикателства за новата ни поредица Накарай ме. Накарай ни. Това беше нашия видеоклип. Абонирайте се на нас и до скоро!